Вечер, потребители в YouTube. Аз съм Живко Бутов. Днеска ще играем с един мой приятел. Аз се казвам Дистанчев. Зеда ни малко ругаят, но както и да е. На кой му пука? Аз съм Шоклет и той е Риван. Дона харести клипа. Не знаете, че ако не виждате много в тимфайтовете, имам големи лагове. Аз ще имам огромни. Аз съм с 160, а с 180. Гайна е в тази трева. Ти си тук, що не е ти на мида? Днеска за втори път те се получава. А ние ето го е. То се изляза от... Помагаме на киндрата. Много ясно какво ще прави. Ехе, бат ми тази да се забърквам с това. Не е толкова зле. Напротив, много зле. Няма да ума, спокойно. Знам. Не бат, няма то добре, че му изтърпя. Не трябваше да му търпя кюто. 140 демидж. Ето да е, обърках се. Добре, явно ботлейна, както виждате, губи. Изглежда имаме най-якия тим. И те имат мал за харафака. Знаеш как? Между другото, аз този гаен би трябвало да ги нарубия, но пожелайте ми късмет. И така, First Blood от мен. Това беше най-скопосания флаш, който съм виждал, по-скоро най-ненужния. Нали? Исках да се изкефя. Ако някой мисли, че играе с Макаджого, не, той играе с Макаджого. Имам го, но не го използвам. Аз дори го нямам. Аз имам Shockblade, той има Project Z. Мале, четай кръв. Право, само да че умреш. Колата ме уби и стана 4 кръв напало и сръбих и флаш, за да го взема. Ако клипът лаги, няма да го кача, защото последните ми лагаха много. Самия клип, през играта въобще не ми забиеш на самия клип. Аз сега се сетих да дам със май. Така, видях-та... Само внимай да не фитнете киндата, защото става много опасен. Мислиш, че не знам ли? Аз го мейнвам, между другото. Къде изчезна този бе? Арбе, тук го видях. Как влияе? Здрасти. Аз ако бях, можеше да те убия, но зависи това. И ти пък къде се взе? Този гарен е много гарен. Той, че той не е... Аз май ще си прави гарена им хидра или тайтани. Не! И дами и господа, спасяват нашия си. Сигурен ли си? Защото трябваше два, ама аз се измъкнах. Аз ти казах, че те спасяват. Ако някой си чуди защо така съм се изхилил, той се пусна кито и вместо да удари мене, удари ларда ми. Сега ще те погледам малко, да те видят всички. Ще ми губиш, а?
Отново лък, отново и отново. Ще ми губиш, а? Ти нали знаеш каква ще я правят Риван? Да. Те още не са направили, но би трябвало вече да са направили. Но Захар се върна. Ура! Имаме фрикилче, което бяга. Дали ти бяга, там или Гали на 2 пъти ми остана толкова с малка, втори път нямах флаш, иначе. Аз като стана 6 левел, то с Рей. Само да ни вземе да дигне до тогава. Не мога. Обаче, тая игра много лошо фармя. Но не той е така. И аз бая лошичко. Така. Помощ. Той вече няма да лъква. Не! Давай, Лисин, давай! Този Лисинко не го убие. Амали! Аз и това е моето грандиозно умиране, ако не ми заведи. Не можах да се пусна мучените. Боже! Ох, какво точно. Това е най-тъпото нещо, което ми се случва в тази игра. Да гледам Мидлейна и Галина да ме полкне. Защо се на мен се случват най-тъпите неща? Защото си най-слаб на всички. Я този Галин да не ми са дъхани много, че е сега. Айде, Кой замина? Гарен. Не замина, спокойно. И знаех, че говори за Галин, просто сам не се обяснях. Някак да го тогава, ако имах едно плюс, чак да го убия, той им беше много цялата атака и аз тях да го... И филм се стана. Трябва да внимавам много, че като са. И сега ще го убием. Това е. Чао! Не! Бай-бай! Don't cry. И от това разбираме, че убития Кинда едва да ме уби. Нямаше голяма логика убития Кинда едва ме уби. И няма да успее със сигурност. Сега, както го виждате сега, аз не съм идиот. Той ще умре ли? Вие сериозно ли, миньонки? Вау! Няма да се видят. Добре, майка ми влезе в стаята. Този е голям идиот. Нали? Само идва и взима киловете. Не, флашна, за да вземе кила. И това го има. И сега ще умре на това го. Само да не го утне той. Този получи още и 4-ти левел, иначе ала. Няма, то за сега добре. За сега аз не се представям толкова добре. Все пак то не е толкова лесно да убиеш Галина, пак той е киндет, но... Само се върти, бе! Внимавай, СС моя идва към тебе. Де идва? Не дей да казваш да идва, защото се пише. Ай, стига, бе. А, не, тук е. То скът дигнеш и искаш мали. Или пък не. Не! Или пък той киндет много като идва и не убива. То пък и то като лисна от ленч на ленч. Ама лисна два пъти. Ленч на ленч.
Това е български, това е английския на нашия Живковото. Айде, замина. Киндред, замина. Аре, зак? Защо не се взех Игнайт? Гая нямаш да лъква толкова. Той нямаш да лък. Сега. Айде дърпай. Той тос не може да дигне левел от мене. Защото само го убивам. Аз пък ще му избягам на това. То сме питат дали ще го качам. Мале, че не успя да го стъмна такъв лъкса. И как не получавам асист, бе? Чули си не много тъп. Само ми идва Захар, че е много тъп. стилова киловици. Не, човек, то сме Захар, аз вече няма да скачам на тарета, защото аз като се направя комбото, ние ще ме убие. Сега ако имаш ултимейт. Великолепния ни бот. Поне му изхъбих улта. На кого улта? На Кинда етап. Не, говоря за мене. Аз чух поне му изхъбих улта. Ес. Добре, сега ще отида на бота за малко. Аз това ще бутна сигурно. Моите мечти. Лисин! Моите мечти са... Да! Лисин! Точно. Не, точно много тъп, наистина. Признавам го с... Опа. Аз вземах хида и това не ми харесва. Лисина е ужасно. Тъфа. Хубаво, че съм аз. Те просто не може. То не че ми много може да, ама... О! Не! Атка! Чао! Съса. Добре, не можах да късна трипала. Защо? О, нещо много тъпо. Героя ми... Нито му се пуска ултимейта. Леча на кола. Обичам го. След това ще опана с 102 Лейсина е взел 3 кила от моята линия и аз съм получил един асист. То съм го изнервил явно. Ще умре. Ганена ми дойде едно вено. На фул. Yes. Добре вече разбрахме, че той се взема хидрата. Брех. Изчакайте момент, хора. Добре. Аз да гледам да бягам. Този път няма да направя тая грешка и ще го убия. Зак? Браво. Ще му Опа, не съм дал с... Опа!